Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате днес играм Stranded Deep. И пичове, какви са тия звуци? Мале, прилепи! Да, има нов апдейт на играта и се наложи да си заредя сейфа наново. И както виждате, пичове, тук ми липсва това за водата. Добре, това... Това го има, дето го докарах от предния остров, обаче това за водата ми го няма. What the fuck? Защо така, бе? Ужас, добре. Я да видим сега. Така, рецептите. Тук има ли някакви нови глупости, понеже пише, че ще има някакви добавени неща. Е, това нещо не го бях виждал до сега. Имаме тухли. Тук имаме ли някакви нови? Е, това да. Brick Foundation имаме. Тук нямаме. Нямаме. И да. Това е като цяло. Оу, имаме печка. До сега май нямахме. И Brick Station. Окей. Сега обаче трябва да си направя това за водата. Всъщност него вече изобщо го няма. Какво? Вау. Предполагам това тук ще ни служи в момента за вода. Значи трябва ми едно такова и три камъка, добре. Чай, сега съм взел мутиката, фак. Изпотребава ми е та мутика. Така. Я да видим колко такива имаме. Едно само, окей. Ох, тия прилипи след малко ще взема да ги сваля с лъка ми. Защото ми писна да издават тия изрудски звуци. Ох, то ми трябваше само един камък, ама нищо, аз да взема повече. Мале как цвърка, тау, като мишки са. Аре де. Нито съм жадно, нито съм гладно, прекрасно. Така. Аз тъкно намерих начин за водата, те решиха да ми теглят края. Освен това, ако някой има проблем и сейфа му го няма, мога да направя, ако искате клип, как да си върнете старият сейф на играта, ако някой от вас не знае съответно. Оле боже, клоун, окей. Тук имаме клонинги, прекрасно. Така, тулс, чай са. Това директно. Чай са, къде? Ау, еба сякото, добре, вече не пада на земята. Сега. Че та глупост, така може се слага. Окей. Еми тогава ще поставим ето тук. Да и какво сега? Та вода откъде идва, бе? Че това е камък. Окей, нямам си идея. Това трябва да го разуча как работи. Ти тук няма дезер да ги схвърля, защото всички са empty. Само гледате как навсякъде имам празни кокоси, които реално само седате така по пода и не служат за нищо. Чайте да ги свърля тук. Опа. Айде. Готово. Поне да не се виждат. Сета. Добре, това ще го разуча как работи, не ми дреме за него. Друго, какво имаме тук сега? Та печка ми е интересно за какво е, може би за пране на тухли, мачай то ми трябва тухли, за да я направя. Да, ще мога да си направя това с нея, ще мога да си направя брик с нея. Добре. Разбрахме за какво служи. Абе, чайте ние да легнем да спим. Аз какво чакам още, то... добре, пичове. Съжалявам за това прекъсване. Сега забравих какво правих. Оф, 15 минути на разговор по телефона и да. Вали дъжда ми. Това ще се напълни ли, бе? Нямам идея. Знаете ли какво ми липсва? Сега забелязах.
Аз не виждам кофи. Къде са ми кофите? Я да видим. Добре, тук няма кофи. Оу, what? Дали не са изобщо изтрили кофите от играта? Май да. Точно нямаше... Онова преди да се събира водата и... О, да. Ами, прекрасна новина. А, да видим сега, докъде бяхме стигнали. Какво ще чакме да правим? Аз имам лък, имам други глупости. Ами, аз тук хубаво съм си започнал къщата. Ама... Я да им сега какво ми трябва, за да я довърша. То не че ще успя да я довърша, де. Ама все пак. Стените къде са? Тук имаме фундейшъни, флорс, уолс. Вудбол. Ами... Знаете ли какво? Направо викам да си започна къщата, защото не виждам къде мога да ходя. А! Аз на този ли остров бях преди? Не знам, така не мога да преценя са. Твърде много дъжд има. Ама така като гледам, да. На този там остров съм бил. Ами... Предлагам да се захвана с строежа по къщата. Само не знам сега пръчките да вървя и да ги събирам. Или да започна направо с сечението на дървета, ама... Предпочитаме и така да посека малко. Защото не се знае колко ще събера. Един, два... Potato plant? What the fuck? Ами добре. Супер. Ще гледам тия по-малките, защото тия големите знаете, че трябва после да ги кълцам още. И това само ще ми изгуби времето. Така че... Да карам по бързата процедура. Така. Само да си взема сега и хамъра, защото знаете, че без него не мога да направя абсолютно нищо. А пък другият епизод, живот и здраве, ще отидем на някой друг остров, защото ми трябват някои материали. Съответно, ако имам късмет да ги намеря. Така. Първо обаче да продължим с фундейшъните. Ето така. Фрас, фрас. О, боже. Готово ли е? Ами изглежда, че готово. Ее, той изгря прекрасно слънчице. Така. Ами... Супер. Знаете ли какво? Оставям това. Абе, там долу... А, не, това е... Добре. Това оставям. Това оставям. Това оставям. Туй. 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 И да. Ето така, пичове. Оле, боже, ама аз съм много жаден и много гладен. Чеца. Как се пуска? Добре. Кивиш ме. Така. Чеца, къде ми отиде картофчо? Ела картофчо. Тук не мога да сложа още. А, мога. Така. Дайте да го запалим. По-бързо, ако може само. О, боже. Защо винаги паленето е толкова мъчително? Аз като гледам пръчката ми се завива свят. Това може да го сложа тука? А, мога. Прекрасно. Ами, ще го изчакам. Защо не са се напоили с вода да ги изпия? Ама е... Водата е толкова кристална. Еба си красотата. Така. Аз обаче все още съм жаден. И няма да е зе... Да си взема да пия от кокоси. Я. Така. А тука нямам си идея водата кога... Ау! Тя се запълнила. Ама сега как мога да пия? Как мога да пия вода от тука?
Я да видим има ли някаква приставка, нещо. А, е това! Water bottle-а! То е за това! О, добре. Ами... клей. Аз откъде да се здобия с клей сега? Аз като не прочетах откъде мога да се взима сега. Добре. Ами нищо, ще намерим. Следващия път има време. Сега като не съм прочел, ще ходя като идиот. Взех го! От тук... не, няма да мога да го взема. А, тук има... прекрасно. Така. Да ги насечем сега. Цак, цак, цак. Гледаме сега колко сме жадни. Окей, мога да пина още едно. Бомба. Така. Сега само да хапна, пресваряме да си взема рафта, който мисля, че от другата страна, ако го мъкна, ще бъде по-пряко. Не знам. Сега ще разберем. О, боже, изпуснах го, фак. Лайфбаут. Прекрасно. Там виждам малък остров. Още един малък остров. Абе, стига си падал, бе. Така. Ами, ето тук право напред. Така. Какво? Помощ! Потрупаме лодката ми! Фак! Не! Дем! Помощ! А, добре. Излязох. Не, пак се хвърли върху мен. А, защо? Исках да не обърна. Фак. Охама, разкари се от мен! Проклета лодка. Носи ми нещастие. Оправи се най-накрая. Чайте това да не се... Потейто. Още не е готово? Аре да, брат! Ох, ама аз потегнем, няма кой да го чака. Като се върна, се надявам да е готово. Така. Каза дупка. Греби! Тай пешо! Чай са. Добре, на това там остров ще хода. Така като гледам, темпото ми е уникално. Мисля, че не съм ходил на него. Добре, съм прав. Акули не виждам. Нито пък чувам. Оф. Пътя ще бъде бавен. А! Как така влиза вода, бе? Made in China! Але, след 90 години пътуване, най-накрая съм близо. Толкова близо до докосване. На тази земя. Айде! Три! Опа, акула. Прасе! Какво? Как? What the fuck? Има прасе! Умри! Къде изчезна? Мале! Не мога да я гоня. А нататъка, ако видите само какво има... Фак. Къде изчезнаха? На мен нещо ми се привижда вече. Лошо. Така. Ау, кожата каква ми е червена. Ужас. Ау, добре, виждам си острова от тука. Почти го виждам едва медвам. Така. Айде. А, тук има гумелки. Стои са. О, фак. Се отдавя. Дейм. Излизай. Айде, де. Как да се кача на него? А, с вълничките. Айде, айде. Добре, горе съм. Не мога да ги взема обаче. Тия гумички. Ами... така, да видим какво имаме вътре. Вуаля! Карбуратор, окей.
И зад мен имаме... Пак карбуратор. Fire Torch. Има още един торч, който не ми трябва. И това да го взема. Би трябвало да се стаква, нали? Чай са. И да, стаква се. Такям. Нещо друго. Интересно. Стига си се давил, бе, брат. Прескочи го. Ох, какъв си недъгъв. Така. Долу, ами, май няма нищо долу. Така. Тук има две лодки, което е същински джакпот. Не знам от кога има по две, ама това ми харесва. Така. Я да им тук долу дали има нещо. Има ли нещо? Иде, празнина. Окей, са. Качихме се горе. Тук горе. А, има крейт! Я чакайте! Моля, скача от тука. Я. Уху! Добре! Ами, то може и там да е имало, обаче не съм видял. Ще се върна да видя. Така, отваряме. И тук имаме бендейдж. И нищо зад мен. Така. И да ми сега тук какво има. Опа! Айде де! Чайте. Добре де. А, ето качих се. Пак гуми. Я да ми сега тук какво има. Клот. И пак такова, добре. Аз си набутам повечето неща вътре в крейтовете и готово. Така. Тук пак нямаме такова, има само това. Скрап. И акула някъде, мале, защо е така тука? Ау. Къде е акулата? Къде си, ма френд? Не те виждам, добре. Оле, ужас. Не си виждам острова. Слънцето залазва точно на там. Fuck it. Мале, къде се гмурнах аз? Ужас. Ами не. Това ли е островът ми? Мале, а да имам късмета да не ми е това острова направо, трябва да се гръмна. Ами пичове, аз до тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви е харесало. Ако е така, може да го харесате, да оставите при коментар и да се абонирате за моя канал, за да намесите всеки ден. Боричът, гледахте и бабай!